В ден, честит празник, Николден, голям празник е. И опит, не знам, за своеобразен празник, втори учебен ден, да се върнат и големите ученици в клас. Ще видим в рамките на деня дали навсякъде, където имат нужда от тестове, действително успяха да се тестват. Имате ли информация различна от тази? Не, не. Добре, смятате ли да промените заповедта да не се изисква 50% за всеки един клас, съгласие на родителите, понеже изпадаме в ситуация от 25 деца, ако 12 искат и са готови и даже са и вакцинирани или се тестват, да не могат да се върнат. Мислили ли сте този процент да го промените? А това не зависи от нас. Това зависи от образователните власти. Както преценят, те така могат да оперират. Аз мога да кажа само лично мнение. Според мен би трябвало да се осигурят условия и за няколко ученици, ако желаят да учат. От кого казвате зависи от това? От образователния министър и образователното министерство. Тоест, ако министър Денков реши 12 деца от 25, ако са готови и отговарят на изискванията сертификат, да ги върне, било то, казвате и 30%, и 20%, няма проблем, така ли? Те трябва да го решат, това казвам само. Нашето изискване като здравни власти е да се осигури безопасна среда за учителите и за учениците. А точно колко ученици ще присъстват в клас е въпрос, който е организационен в рамките на компетенциите на образователното министерство. Това не е следствие на ваша заповед. Не, не. Добре, да уточним още един момент. Сега не знам дали сте скарани с министър Денков, но той нарече безотговорни изказванията от страна на здравното министерство, които рефлектират върху родители и ученици, че това не са само здравни, има и социални последици тези решения. Тестовете, кой трябва да ги осигурява в крайна сметка? Вие казвате той. Така всеки осигурява тестове за своето ведомство. Аз осигурявам тестовете за нуждите на нашите регионални здравни инспекции. Осигурихме тестове за нуждите на лабораториите, за да се бъдат по-евтини антигенните тестове, когато стартирахме зеления сертификат. В случая ние се ангажирахме да помогнем на образователните власти, защото си даваме сметка, че това се прави за пръв път в нашата страна, да се тестват ученици, учители преди училище. Даваме си сметка колко е трудно организацията за това нещо. И имахме най-доброто желание да помогнем, като закупим вместо тях тестовете. Сега, след като са осигурени тестове до, може би, до средата на януари месец, има достатъчно време образователното министерство да си планира следващите доставки, така че да не се да няма проблем с осигуряването на тестовете, тъй като имаше и обективна причина за забавянето на тестовете, а това е, че почти цяла Европа е влязла в червената зона. Търсенето точно на този вид тестове е огромно. Появиха се дефицити, а доставките обикновено са от Източна Азия, от Китай. Производство, основното производство отнема няколко седмици. Впечатлението беше, че вие трябва да осигурите тези тестове и Здравното министерство ви чака вас да си свършите работата и 600 000 теста да осигурявате седмично вие. Вашия прочит е различен. Вие само давате забраната без тест да се ходи в училище, но ако искат да се отвори, да си намерят тестове. Условията и организацията се извършват от съответните ведомства и организации. Това говорихте ли го с министър Денков? Той беше за друго впечатление. Не, такъв е закона. Казвам, ние помогнахме, направихме всичко възможно да помогнем. Договорили сме, може, над 4 милиона теста сме договорили. Над 1,5 милиона са доставени на образователното министерство. Останалите ще бъдат доставени тази и другата седмица. Това са достатъчно тестове до средата на януари. Има достатъчно време образователното министерство да си планира по-нататъчни доставки. Изговорихте ли го това заедно? Защото впечатлението е, че вече, не знам дали да питам, говорите ли си? Да, говориме си. Не сте в такъв конфликт, какъвто се усеща отстрани? Не. Имаше напрежение в образователното министерство покрай организацията на този процес и то е разбираемо. Но пак ще кажа, ние направихме всичко възможно да им помогнем. Краткият ви отговор на може би много дългия въпрос, защо България остана като че единствената европейска държава, аз не се сещам за друга, която толкова много си държа учениците. Другите се върнаха, някой още след лятната ваканция в училище. Можеше ли всичко това да е с месеци по-напред? За всичко сякаш закъсняваме и става след месеци, след другите. И за сертификата беше така. Защо да е било така за сертификат? Ами защото го изискваха месеци по-рано зеления сертификат на много места в Европа. Ние догонваме. Добре, оглеждаме се как е и после. Господин Николаев, на много места в Европа в момента има пълен локдаун. Ние нямаме. Така че
сравнявайки, нека сравняваме всички неща. България обърна епидемичната вълна без да излиза в локдаун. Що се отнася до учениците? С цената, извинявайте, на най-много жертви в Европа. В света сме втори след Перу по загубено население на 1 милион жители. Но това е наистина поглед към, като теглим чертата, починалите. Да ви кажа сега за смъртността. Здравните власти не могат, не лекуват. Лекуват лечебните заведения. Здравните власти могат да създадат организация. Така че всеки болен да има достъп до медицинска помощ. Ние създадохме такава организация. Ще се съгласите с мен, сигурен съм. Няма кой да каже, че не е така. Още от лятото беше създадена такава организация. Що се отнася до смъртността? Това е нещо, което трябва в детали да бъде анализирано. Това, което се случи в нашата страна. Не само при сегашната и при предишните пандемични вълни. Аз ще използвам случая да хвърля малко светлина в посока на това, защото толкова много хора умират. 90% от починалите хора са хора над 60 годишна възраст, неваксинирани. Сега ще ви върна на първите дни, както станах министър. Първото ми обращение всъщност към хората беше за това възрастните хора да се ваксинират. Което не се случва. Да, издадох разпореждане да се доставят ваксини на личните лекари в кабинетите, за да не ходят да се редят на опашки. И определих от понеделник до четвъртък да се ваксинират само възрастни хора. За съжаление, не всички, на голямата част от възрастните хора продължават да не са ваксинирани. И това е основната причина за... Смятате ли да ги задължите, както в Гърция ги задължават? Това е основната причина за високата смъртност. Или другия министър да му мисли следващия? Ами не, аз продължавам да настоявам на това, че ваксинацията трябва да бъде доброволна, трябва да бъде осъзнат избор на хората, но когато говорим за смъртност, добре е също да направим преглед и на това какво правеха през това време, докато ние се борехме да убедиме хората да се ваксинират. Какво правеха другите политически партии, които те се бореха за гласове? Как се бореха за гласове? Противопоставяйки се на процеса на ваксинация, отричайки зелените сертификати, отричайки ваксинацията като процес, разпространявайки включително неверни и фалшиви новини за това, че ваксините били... Така е, обвиняваха ви даже и вас в това. Окей, политически така, че... беше периода, имаше злоупотреба много грозна. И искам да кажа, че и от тях трябва да се потърси отговорност за тези резултати, а не само от Здравното министерство и здравната система. И вас... последното за смъртността да кажа, защото е важно. То е, че колкото и добра организация да създадеш конкретна в случая на процеса, ако здравната система е дебалансирана и се намира в лошо състояние, резултатите няма как да са... Искам да покажем това, което то не разделя нито вашите вълни, нито тези на ГЕРБ, нито тези политически спорове, на които сме свидетели. Перу 5900, това е в света на 1 милион население. България загубила 4185, втори сме в тази негативна класация. Не искам да правим преглед на всичко назад. Правили сме го и друг път, но е факт, че тази смъртност при нас е много по-висока от обичайната за Европа. И въпросът ми е дали някакви други стимули работещи смятате да въведете за вакцинацията. Примерите от Гърция, от Австрия са в една посока. Има от Италия други примери. Там пък за да отидеш на работа трябва този сертификат, за който говорихме. Нещо ново в малкото дни, които ви остават като министър, мислите ли да въведете? В малкото дни, които ми остават като министър, няма да въведа нищо ново в тази посока. Смятам, че няма по-силен стимул от това да се вакцинираш, от стимула за това, че всъщност така спасяваш живота си и този на близките си. Аз не бих могъл да измисля по-голям стимул от това. На практика, минаха ли вълните, прегазвайки ни, без да успеем нещо предотвратимо като смъртност да го избегнем? Да. Умираха по 100-200 души, сега са по-малко. Но и усещането е, че това не е плод на наши усилия и на ваши управленски действия, а просто мина прегазени и си отива вълната. Някак си сама. Без съпротива. Не е сама, свързано е с въвеждането на зеления сертификат. Това може да се види, между другото, много отчетливо. Времето, в което е въведен изискването за зелен сертификат и пречупването на вълната, не е съвпадение. Със сигурност не е. Съвпадение, както не е съвпадение, и значително по-високия брой на вакцинации, които се извършват след въвеждането на зеления сертификат.
Изобщо това беше един успешен модел и успешен подход, за пръв път приложен в нашата страна. Критикуван много остро, включително няколко политически партии от сега управляващи ми искаха оставката за въвеждането на зеления сертификат. Сега смятам, че всички са убедени в предимството му. Въпросът е, че смъртността, общо това, което беше отнето и дадено като жертвоприношение за нашето население, е много повече от случилото се в като смъртност в други държави с сходно население. Точно така е, да. Да покажем и онази графика, която много страшно нарастваше. Тя е по седмици, като че ли наистина има някакво обръщане. Колеги, пуснете другата графика на НСИ. И още една има. И още една има сравнена смъртност. Това е миналата година. Тук се надяваме, че ще е в посока надолу. Това е тази година. Много по-голяма смъртност в предишните месеци. Сега се надяваме посоката да е надолу. Всъщност, миналата година е била по-висока смъртността, но това не е... Миналата година в месец, във времето, което предстои, във времето назад, тази година е с червена линия най-високо. Леталитета при тази вълна беше по-нисък. Това е броя на починалите спрямо броя на заразените, беше по-нисък, отколкото при предишните вълни. Това се дължи на по-добрата организация и на това, че имаше възможност част от хората да се лекуват и в извънболничната помощ. Професор Асена Сербезова е едно от имената, които се появиха тази сутрин като обсъждане, твърди се, за вашия пост. Какво мислите за нея? Аз не мисля, че не е, как да кажа, не е етично да коментираме. Нещо лошо ли мислите да кажете? Не, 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 напротив. Напротив, имам най-добри, как да кажа, най-добри чувства, най-добро отношение към професор Сербезова. Искам да кажа, че който и да е му пожелавам успех, ще бъде много трудно. Всъщност, Здравното министерство е най-тежкото министерство в момента. Най-трудно от всички възможни министри да бъдеш здравен министър, защото на практика закона е стоварил цялата отговорност за управление на пандемичната криза на здравния министър. Дал му е всички права да спира, да пуска дейности. Както виждате, вие ми викате тук и ми търсите отговорност. Преди беше за ресторантьорите, след това за учениците, след това за хотелиерите, за каквото се... Никой не казва, че е лесно. За спортистите, нали? Да. Цялата тази отговорност е стоварена на здравния министър, така че който и да е здравен министър, ама никак няма да му бъде лесно. Той ще има обаче едно голямо предимство пред мен. Той ще има за себе си политическо мнозинство. Аз имах срещу себе си всички политически партии, които се бореха за гласовете си. Това правеше си тази задачата ми изключително трудно. Разбрах ви. Само с да и някой имате отговор на въпроса в парламента. Трябва ли да имат зелен сертификат, за да влизат? Според мен да. Но смятам, че е правилно те самите да го решат, ако са отговорни към хората. Включително и да дадат пример на хората как се да се действа в тази ситуация. Така че ги призовавам да гласуват такова решение. Много ви благодаря, доктор Стойчо Кацаров, в коментар за актуалната ситуация с тестването, връщането в клас и всичко останало, което засегнахме.